Какво се залага най-често? В смисъл, когато се залагат някакви неща от вкъщи ли? Разбира се, първото е телефона. То, нали, така са подредени игрална зала, заложна къща, бърз кредит. Една до друга в селото е така. Не в селото, на всяка улица, във всеки град. До кредита има, да не правя реклама, място, където си плащаме сметките, съответно да си изтеглят парите. И след това има табак. И първото най-лесно нещо, което се залага в заложната къща е телефона. След което следва кола, телевизор, стереоуредба, каквото има, апартаменти. Целият апартамент? Да. Защото дължиш кеш на някого. Защото ти при машинката отиваш с кеш, нали? Не толкова защото дължи, колкото защото е изиграл тези пари и смята, че в този момент, как да кажа, смисъл, трябва вече машината да му даде време. Пари да му отпусне, след като е наблъскал, да кажем, цялата си заплата. Няма обаче какво да заложи. Единственото, което е останало апартамента, отива, залага се апартамента и си играе с идеята, че все пак тази машина ще даде, защото предстои да падне един джакпот, мистерия. Върват бонуси през това време. и така нататък. Да.